Когато слънцето нагрее облаците, се образуват малки капчици и тогава, когато се натрупат, започва да вали дъжд. Според мен вали, защото от облаците се образува пара, която става на вода и пада върху земята. Ако не вали и е само слънчево, ще умрем от жега. Според мен облаците валят дъжд, защото парата им, когато се изстуди, тръгва да вали, да пуска вода. Според мен дъждът идва от облаците, за да полее растенията в планетата Земя. Според мен вали дъжд, защото облаците понякога се разсърват и почват да реват. Според мен вали, защото земята е пожадняла. Добре дошли, приятели, в нашия YouTube канал. Тази година няма да правим рубриката "Знаете ли че", ами ще правим нещо друго. Ще ви покажем няколко STEM експеримента. Днеска ще правим дъждовен облак в буркан. За това ще ви е нужно буркан, пипетка или по другия начин наречено капкомер, синя боя, подсветител, пяна за бръсване и вода. Представете ли си каква магия ще бъде да съберем облак в буркан, че да го затворим и да вали? Да започваме! Така, в началото на експеримента подготвяте вашият буркан. След това наливате вода в него 3/4, така че да остане място за вашият облак. Взимате пяната за бръснене и преди това я разклащате добре. Поставяте върху повърхността на водата, така че да се образува вашият облак. Внимателно, за да не се смеси с водата. След като вашият облак вече е готов, може да преминем към поставянето на вашите капки дъжд върху него. Взимате с капкомера няколко капки и ги поставяте отгоре. Продължавате да поставяте, докато не натежи достатъчно и не започне да се стича надолу. След като поставите достатъчно капки дъжд върху вашия облак, може да наблюдаваме желаният ефект. Облаците се образуват, когато водната пара се издигне във въздуха и кондензира върху малки частици прах. Когато милиарди от тези капчици се съберат, се образува видим облак. С течение на времето капчиците и кристалите, които образуват облак, могат да привлекат повече вода към себе си. Когато водните капки станат достатъчно тежки, гравитацията ги дърпа надолу като дъждовни капки. Създаването на дъждовен облак в буркан очевидно е опростен модел, който дава на децата практическа визуализация.